Здравейте, аз съм Кристиан, а вие сте с Нецензурно. В днешния епизод ще реагираме на новата песен на Преслава, която се казва От утре. И честно казано, нямам търпение. Знаете, тя, както и Лидия, след дуета им Горчиви истини, не пуснаха нищо, освен Преслава, което пусна, нали, кавър края на годината, но това не го броим за сингъл. И ето, днес сме се събрали тук, за да чуем нейния нов сингъл От утре, който виждам, че е по музика на Фивос и аранжимент на Даниел Ганев. Тоест очакваме гръцки тежък кавър, придружен с невероятния талант на Ганев. Доколкото ми е известно на мен, Преслава беше споделяла в един нейн лайф нещо за балада. Много и от вас ме питаха, очаквам балада, между другото, наистина очаквам балада. Какво ще получим вече от тук нататък, не знам, сега ще видим и ще разберем. Честно да ви кажа, знаете, че аз балади, нали, много, освен ако не са, нали, от певици като нея. Тя може да си позволи да изпее балада по което време иска, когато иска, дори в разгара на лятото, и според мен пак ще бъде завъртяна. Да не говорим, нали, за начина, по който ще я изпее и как ще я представи. И мисля, че повечето от вас, ако не всички, знаят, че любимите ми балади в този музикален стил, наречен поп-фолк, са баладите на Преслава, и нищо друго за мен не може да ги бие по емоционалност. Няма балада на Преслава, която мога сега да ви посоча, да ви кажа, примерно тая балада е дори средна, да не говориме да кажа, че не става. Така че, честно казано, бих се радвал, ако е балада, но ако не я чуем, няма как да разберем. Така че, без повече да коментираме, нека днес видим От утре на Преслава. Малко с едно започва някакъв трейлер на страшен филм. Окей. Въобще не ме интересува. Точно, ако си затворите очите, буквално може да чуете колко по-гръцки дори пее. Буквално имам чувството, че не знам защо веднага в главата ми изникна Деспина Ванди. За тези от вас, които не я знаят, shame on you. Проверете задължително, чуйте дискографията на Деспина Ванди. Ели Кокино също е доста добър избор. Просто забиващо още от самото начало. Това е глас, Преслава, е глас, който не се коментира по никакъв параграф. Просто не е изненадващо за мен как я е изпяла и как започва. Изненадващо е как всеки път го прави. Всеки път просто е още по-добре от предния път. Става ми страшно носталгично, слушайки тази песен. Връщаме във времето 2008 и 2009. Безразлична, не съм ангел, която е дори още по-стара, мисля, не помня вече. 5 промила любов, която, въпреки че не е балада, така ми напомня за нея. И ми напомня просто за Преслава от едно време, нейните велики песни. И това също е такава песен и ще се превърне в такава песен. Видеото за сега върви типичен Преслава стил. Семпло, нищо вау, нищо грандиозно. Прекрасни визии, прекрасна коса, грим, туалети. Но, нали, като сетове, нищо помпозно, грандиозно и нещо, което може би, според мен, ако Преслава направи, би отклонило вниманието от песента. Така че на нея такива клипове си пасват идеално.
по-изчистените. Уникално, уникално. Няма да ви лъжа, честно казано, си помислих, че календара, върху който лежи тя, е реклама на нейните календари, които, с които тя пусна giveaway. Мисля, че имаше такива календари. Или бъркам с giveaway на Галена. Не знам, но си мисля, че... Просто не знам защо си помислих, че това е нейн календар и просто щях да бъда потресен, ако това беше истина. И не мога да разбера, още не мога да разбера коя е любимата ми визия, дали тази с... Това тъмно-зелено, леко сивкаво, тюркуазено-зелена дълга рокля или онова с краското синьо. Може би краско синьо. Просто е уникална там. Доста интересно решение е тази рокля или този сет, който е облечена с пиано. Това тук е много добър сет. Много... Това тук е любимия ми сет като... Как да кажа? О, пише честита годишнина! Честита годишни на 18 години на сцена Пресис. Той е инструмент на края. Добре, изгледахме видеото, чухме песната, сега знаете за какво е време за обобщение. Да започнем от видеото, защото там ще ми е най-лесно да говоря. Както винаги, обикновено семпло видео тип преслава, абсолютно нищо ангажиращо, абсолютно нищо вау, нищо обикновено видео, стеничка фонче, хубава рокличка, хубаво гримче, косичка, но според мен, както ви казах и по-рано, във видеото тя го прави с цел да не се отклонява погледа от песента и да се фокусира върху нещо друго, защото знаете, преслава не много пъти е била вау. И изведнъж да пусне, примерно, тази песен, особено с някакъв ненормално помпозен и кичозен клип, може би нямаше да получи заслуженото внимание, хората ще чакат да са нещо като моля. Като сет и като начин на заснемане, агли, там, светлини, всичко, самата любимата ми сцена е тази последната с балоните, а любимата ми визия е тази с турско-кралско-синята къса рокля. Много красива преслава. Видях, че пише честита годишнина на тортата. Нали, тук в песната става въпрос за друга годишнина, но аз се подсетих и ще използвам да и честити 18 години на сцена. Няма какво да пожелавам. Почти всичко си е постигнала, което според мен е желала. Ако има нещо, което не е постигнала, и него ще го постигне, сигурен съм. Сега за песента и за текста, за музиката, за аранжимента. Отдавна не сме правили кавъри, особено гръцки.
мисля, посочете ми ако бъркам, посочете ми такъв скорошен, близките 3-4 години, някак ми стана носталгично, чувайки тази песен, върнаме едно време, когато правихме кавъри месец за месец, буквално, във времето, в което Преслава изкарваше най-бруталните балади в този стил, както и до ден днешен го прави. Гласа й просто е невероятен. Изпяла е тази песен невероятно. Аранжимента на Ганев, не знам дали има по-адекватно решение да вземеш гръцка или сръбска дори песен и да дадеш на аранжимент на друг освен Ганев. Просто този човек е невероятен, наистина невероятен. Много ми харесва песента, определено след Горчиви истини, това е класи нагоре. Както ви казах, очаквам от Преслава класа, защото всички ми питахте какво очаквам. Ето това очаквах. Класа, обрана, силна песен, десетка. Сега, понеже много от вас искаха да чуете мнението ми за песента на Емрах 69, на което не успях да снимам реакция, защото изтече доста по-рано от очакваното в канала на телевизия Планета. Първото слушане няма да ви лъжа, стори ми се много странна и песента, и видеото. Второто слушане вече бях горе-долу окей. Единственото нещо не ми харесва е в абсолютно цялото нещо, за което, нали, бих му поставил, ако сега реагирам, бих му поставил оценка 8 от 10. Тези израстъци, които има по косата, по главата, тия плитки ли са раста, мисля, че се казва, не знам какво е, но е просто отвратително. Той младо момче изглежда поне на 30 и с тези неща. Изглежда ужасно, не ми харесва по никакъв начин. Но пък песента е уникално различна. Той също във видеото, той дори като изпяване е различен в самата песен. И общо взето за него това хареса ми песента, само във видеото не ми хареса това с тия израстъци, които беше по главата. И да, реших да бъда кратък, да не ви занимавам много с това, защото е все пак реакция на Преслава. И ако видеото ви е харесало, може да дадете палец нагоре, ако не ви е харесало, палец надолу. И ако искате да продължавате да виждате такива видеа от мен, може да се абонирате за канала. Ако не искате да ме виждате повече, не се абонирайте. И ви благодаря, че гледахте. Чао и ще се видим следващия път.